Хората, като позагреят малко и почват да идат при нас доброволно. 8 декември. Те попитам няколко неудобни въпроса, виждам си пекам, виждам, че нямаш скрупули без проблем ще ми отговориш. Ти обичаш ли повече от една партньорка на едно място? Обичам. Ми Колко се е случило много ли? хора човека сте присъствали в едно легло? 5-6 някъде бяхме. 5-6. Обичаш ли да ги намираш случайно? Много. Уникално. А случва ли се да си плащаш за... Не. Черпили са ме. Черпили са? Да. Викаш, вкусан си. И как е, хубаво ли? Не. Как виждаш човека до себе си? Мислиш ли, че една жена трябва да бъде спала с повече мъже преди да... Не, брат. Трябва само с мене. Само с мене. Аз съм отварял над 5. Над 5 буркана? Над 5 буркана. С красавици. Да. Коти не е за жените на по-голяма възраст, които идват по дискотеките. Обичам ги. Много ти благодаря, брат. Убивай. Ще ти подарявам ти един ваучер на стоеност 30% от нашия сайт. Уникално. Кое е това? Ние предлагаме бижута от неръждаема